JCB представи няколко нови модела телескопични и колесни товарачи, които ще навлязат на пазара за селскостопанска техника от тази година. На събитие в Великобритания, където присъстваха аграрни медии от цяла Европа, JCB показа своите нови високоефективни модели за работа в зърнопроизводството и всички видове транспортни дейности в животновъдните ферми. JCB разширява гамата си от телескопични товарачи с чупеща рама, добавяйки два средно големи модела – TM280 и TM280S. И двата модела са оборудвани с доказалия се 4-цилиндров двигател Dieselmax с обем от 4,8 литра, като при TM280 трансмисията е тристепенна хидростатична, а TM280S е снабден с Dual-Tech VT трансмисия. И двата модела предлагат настройки за чувствителността на реверса, както и функцията свободно движение, която позволява машината да се придвижва плавно към купчина силаж или бали. Налице е и автопилот, който автоматично регулира оборотите на двигателя и скорости над 5 км в час. По време на събитието акцент беше и новият телескопичен товарач JCB 542-100 в три версии – Agri Super 130 конски сили, Agri Extra 150 конски сили и Agri Pro с 173 конски сили, които поставят нови стандарти за висока производителност и товароподемност. Разполагат с изцяло преработено шаси и стрела, които осигуряват максимална товароподемност от 4,2 тона и височина на повдигане 9,8 метра. Дебита на хидравличната аксиално-бутална помпа е увеличен на 160 литра в минута. Важна иновация при новия 542-100 е системата Sway Control, която позволява стабилност при работа в наклонени терени. В допълнение, новата функция IntelliWeight Lite дава възможност за измерване на товарите в реално време и управлението им в бази данни чрез базирани отчети в дигиталния облак на клиента. JCB представи изцяло новите телескопични товарачи Lodal 560-80 Agri Pro, най-мощният в серията с капацитет на повдигане от 6 тона и максимална работна височина 8 метра. С 15% повече мощност и въртящ момент в сравнение с предишните версии, този модел е създаден за тежки задачи като товарене на зърно, тор или обемни материали. Това го прави отличен избор за големи ферми и интензивни задачи. По време на събитието, организирано от JCB, бяха показани за първи път и няколко новаторски модела, които демонстрират водещите позиции на компанията в селскостопанската техника. Сред тях бе новият JCB 435S, признатият крал на силажните ями, който вече разполага с двигател Cummins с мощност 282 конски сили и по-висок въртящ момент. Новият TM110, който пък е най-компактният модел в серията Telemaster, впечатли със своята маневреност, благодарение на ширина от едва 1,56 метра и височина от 2,2 метра. С товароподемност от 1100 кг и височина на повдигане до 3,5 метра, той е идеалното решение за работа в тесни селскостопански пространства и сгради. С хидростатична трансмисия и опционална Smooth Ride System за стабилност на товара, TM110 се отличава с практичност и лекота на управление. Новите модели на JCB са създадени специално за професионалистите в зърнопроизводството и животновъдите със средни и големи ферми, търсещи максимална производителност и ефективност. Opticom, официален вносител на JCB за България, е на разположение за повече информация и консултации.